Добра среща, скъпи търсачи на нови кулинарни български и непознати ястия. Приветствам ви с добре дошли в едно възрожденско градче, Бяла черква, община Павликени. Тук сме като част от нашата специална коледно-новогодишна обиколка, за да проучим повече за културното и кулинарното наследство на местните жители. Но повече за мястото, на което сме днес, ще разберете от нашия специален домакин. Добре дошли в кит на Бяла черква. Особено ми е приятно да ви посрещна и да ви кажа добре дошли. Добре заварили. На мен ми е приятно и вълнуващо. Разкажи ни повече за историята на Бяла черква. Нашето селище Бяла черква датира от дълбока древност. Първо тук са се заселили траките, а след това идват славяни, римляни, разбира се и османски нашественици. Но нашето селище е успяло да се съхрани през вековете. В началото Бяла черква се е намирала на десния бряг на река Росица. През 1750 година селището е опожарено и тогава част от тях, от българите, които са били в Бяла черква, умират, изчезват, изселват се. Но в по-късните години населението на Бяла черква се възстановява, като основно прииждат от други населени места. Най-вече от село Емен идват заселници, което се намира на около 20 км от Бяла черква. И така Бяла черква отново се възражда. И сега колко население има? Към момента Бяла черква има 2800 жители с постоянен адрес, но като постоянно живеещи в града са около 1700. Голяма част от нашите съграждани са в чужбина. Ние не сме микрорамка на цялата държава. Знаете колко много хора има в чужбина, които са намерили своето препитание. Идват си повечето случаи в летните месеци, но те все пак са си наши белочерковски жители. А защо името на селището е Бяла черква? Бяла черква се е казвала в самото начало на създаването на селището. По-късно се е наричали Белинска Бяла черква, тъй като на десния бряг на река Росица има мелница, която се е казвала мелница Белина. И оттам е Белинска Бяла черква. По време на османското робство Бяла черква се е казвала Мурад Бей Кьой. На по-късен етап тя има и друго наименование – Горни Турчета. Тъй като селището се намира по-назапад, в по-високата част на река Росица, има и село Долни Турчета, това е днешното село Стамболово, което се намира източно от Бяла черква. Той е било с името Долни Турчета, а Бяла черква е била с Горни Турчета. След освобождението, Бяла черква носи името Бяла черкова. И след това вече е записана Бяла черква. Църквата ни е била бяла, тъй като първата църква в Бяла черква е била малка, схлюпена, построена през 1832 година. Но църквата, която и днес съществува, е построена през 1866 година. За нея е издаден специален турски ферман. Тя е изградена с знанието на турските власти, с тяхното съгласие, белочерковци съграждат. Църквата ни е много красива. Как е името и на църквата? Църквата се казва Свети Димитър. Тя е забележителна сграда с
историческа и художествена стойност. Построена е изцяло с труда и средствата на белочерковци. Покривът ти се държи на 14-6 метрови мраморни колони, докарани с волски коли от останките на римския град Никополис ад Иструм. Майстор-строител на църквата е бил Уста Дончо от Дряново, а резбарската работа, дело на майсторите Марангози, Иван Стрелухов и Тодор Несторов от Калофер, заедно с чираците им Колю и Николай. Важно е да спомена, че белчерковци остават длъжници на братята Марангози, тъй като те се включват в четата на Поп Харитон и Бачо Киро и участват в Дряновската епопея. Тръгвайки, те казват на белчерковци: ако се върнем живи, вие ще ни платите. Ако ли не, нашия труд остава дар за църквата. Да, братята Марангози не се връщат. Сега техните плочи са поставени на сграда срещу църквата, за да се знае и помни. Бяла черква дава много свидни жертви в Априлското въстание. 101 белочерковци, предвождани от Бачо Киро и Поп Харитон, поемат към Дряновския манастир. Малка част от тях се връщат живи, Бачо Киро също. Но той е обесен на 28 май, една година преди освобождението, в центъра на Търново. И днес белочерковци пазят паметта за Априлската епопея и в Бяла черква има 101 паметни плочи в тяхна чест. И всяка година, на 10 май, когато е и празника на Бяла черква, тъй като четата излиза през нощта на 10 срещу 11 май 1876 година, тогава е празника на Бяла черква, на 10 май, ученици и граждани поднасят венци и цветя на плочите на всички, отдали живота си в Априлското въстание. Бяла черква е дала велики имена на България. Цанко Церковски, певецът на селската неволя, участник в правителството на Малинов, на Александър Стамболийски, министър на железниците, на благоустройството, човекът описал неволите на обикновения селски човек. Той е погребан в местността Славееви гори, която се намира на десния бряг на река Росица, и всяка година на 2 май, когато се навършва годишнина от неговата смърт, се стичат хора от цяла България, земеделци, които отдават почет. Другия голям белочерковчанин е Райко Даскалов, министър в правителството на Александър Стамболийски, министър на външните работи. И той убит в Прага, но в центъра на града ни се намират паметниците на тримата велики мъже — и Бачо Киро, и Цанко Церковски, и Райко Даскалов, които ние белочерковчени почитаме и окичваме с цветя по всеки повод. Бяла черква е дала и първия ректор на Великотърновския университет Александър Бурмов. А нещо повече да разкажем за кулинарията и за местните гозби и традиции? От край време белочерковченки са се прославили като добри домакини и като майсторки-кулинарки. Във времето, когато нямаше масово производство на сладкарски изделия, на баници, на пити, те умееха и знаеха как да направят и предаваха на поколенията всички тези умения, всички тези рецепти. Някога от цялата община в Бяла черква идваха хора, на които им се налагаше да си поръчат
торти, големи триетажни торти, торти, представляващи кошница, украсени, кошница пълна с цветя или торти, на които най-отгоре завършват с ваза. За всички поводи, за сватби, за кръщенета, белочерковченки правеха най-красивите торти, които са показани в цялата община. Белочерковченки са майсторки и на дърпаната баница. Най-голямата и най-хубава баница е белочерковската, която се точи само и единствено на ръка. И в нея се слага свинска мас, задължително с домашно топена свинска мас. Белочерковските жени се славят и като майсторки на питата. Питите, които те приготвят за всички радостни събития в живота на хората и за кръщенета, и за сватби, те са много добре украсени. По тях има направени гълъбчета, има плетеници, има сланца, има кръст, според това какъв е повода, за който трябва да бъде приготвена. Днес, преминавайки през Бяла черква, всички могат да посетят петте музея, с които е богата Бяла черква. Тук е къщата музей Цанко Церковски, къщата музей Райко Даскалов, историческия музей Бачо Киро, етнографската сбирка, която се създаде с помоществователството на всички белочерковци и там събрахме целия бит и живот на белочерковци. И много интересна и уникална сбирка към природата с любов, която беше подарена на Бяла черква от нашата съгражданка Светлина Трифонова. Там са изложени представители на биологичните видове в нашия район, пеперудите, както ние казваме, сортовете грозде, които са се произвеждали в белочерковските земи. Винаги и всички са добре дошли в Бяла черква. Може да се посети гроба на Цанко Церковски и тръгвайки си от Бяла черква, гостите на града, знам, че ще отнесат със себе си величието на белочерковци, частица от възрожденския дух и частица от символа на града, който е паметника Хамбанария, изграден в чест на руските войски, 25-метровата кула, която седи като стожер и наблюдава града и неговото развитие. Толкова много ястия и специалитети, мисля, че няма да стигне времето да ги приготви всичките в рамките на гостуването ни в Павликенския край, но все от някъде трябва да започнем. Затова насочвам се към нашето място за готвене, където Анка Гецова, прочут местен кулинар, ще направи прочутата свинска чорба по-белочерковски, съзелева чорбичка, шарено месце, люти чушлета. Казва, че трябва да има кой да я хвали. Минутите за готвене започват! Намираме се в Бяла черква, един китен български град и с богато историческо минало. И в него има и много стари традиции. По-рано във всяко едно семейство си гледаха няколко прасета, едното оставят да го заколят по Коледа. Колачите, които идват, са съседи. Никога домакина не отива при прасето, а той само загрява ракийката, топли им и те си почиват и си пиват. Когато колят прасето, най-напред изваждат от гърдите сладкия кокъл и заяка му казват по-белочерковски. Това е най-крехкото, най-вкусно месо. И супата, която се прави от него, е много вкусна. Просто и после да правим, но първата супа от това нещо е най-хубава. Днес аз по същия начин, по стар обичай, както майка ми и баба ми са правили, не е много сложно, ще направя супа по-белочерковски.
от свинско месо с зелева чорба или зелев сос. За целта, за супата, най-напред ще запържа свинското месо, с ръка ли да пипам. Както ти удобно. И съвсем леко, няколко минути. Това сега откокало ли е месото? Не. Но... Това е от бута. Да, но оригинално трябва да откокало, нали? Така разбрах. От, да. От... Тоест гърди. Гърди. Свинските гърди, което е най-хубаво. А защо е най-хубаво? Че е най-шарено и мазничко ли какво? Най-крехко. Най-крехко и когато е още топло, става супата по-вкусна. Това не го увеличавам. Добре. Това сега на дребно ли трябва да бъде надребно. Нарязано? На дребно обаче. Аз ще го сложа в тенжирата малко да го задуша първо и тогава ще налия зелевата чорба. Това ще отделя обратно. Ще го сложа, ще почака малко, докато заври и супата, и чорбата. Зелевия сок. Като се изпържи месото няколко минути, оставяме го на страна и слагаме в тенжирата, в която ще правим и чорбата, малко вода, да се загрее и лука, за да се задуши. Целя ли? Да. Аз се забавих тук. Ма тя пък трябва да кипне. По-малко. По-малко ли е? Да. Добре. Що ме по-малко, по-малко. Не големи глави. Много едри. Сигурно са белочерквенски. Не, не знам. Не знаеш. Купени. От пазара. Това ли е цялата философия? Това е, това е. Да се задуши няколко минути и тогава сипваме зелевия сок. Около литър, литър и половина. Ето я. След като се задуши лука, слагаме зелевия сок, защото той е кисел и лука няма да уври после. О, много е кисел, браво! Ще още едно трябва. Сега ще налеем още едно, да. Добре. Достатъчно. Тоест застройката ще бъде и добре. И се чака да умекне, така ли? Да. Друго нещо може ли да свърша през това време, докато чакаме? От тези всички прекрасни неща. Те всичките работи можем само какво? Да щупим яйцата, да са готови или после. Ами не, да не губим ценните си добре, телевизионни добре, минути. Добре. Колко яйца? Две. Двечки. И? Разбивам ли? Да. Да, аз ги разбивам. Пък аз да гледам. Кои са другите известни ястия в Бяла черква? Много празнувам и за Рязан в Бяла черква. И правим и много сладки. Въобще масите са покрити с това. С сладки и с най-различни други. Но във всяко семейство, като отидем, има специалитет. На едно место направили кремпита, на друго место я са направили, аз правя кошнички и баклици, много хубави, ракети, идвал е на младен Исаев, дъщеря му Ани и още други не мога да си спомня вече, които като погледнаха масата и казва, никой няма да яде. Първо ще я снимаме, че тогава, но аз вече устарях и почнах ми само с... С от, от какво? Отидем в бравото, вземе ми кутиите бомбоните и се черпим. Като че ли вече не са работи. Пък и ни са омързеливихме, станахме по-рано нашите майки. Все правят нещо, готвят.
А ние ходим на кафе. Сутрин излизаме от 9-10 часа до обед сме на кафе. И тъй много ни е лесно. Малко водичка. Хубав обичай това. Моля? Хубав обичай е. Хубав обичай, да, обаче става мързеливи. Малко водичка. А това лошо ли е? А водичка е малко? Не. Няма и чурбичка. Чурбичка имам още малко. Има. Нали, ей, тук в тази тубичка сме си донесли. Как мириш на зеле? Чудно е. Употребява се зеле в сок, защото нито солим, нито киселим. Това е естествено. След като заври чурбата, ставим и... И месото. Месото, което съм изпържила за няколко минути. Разбрах, че много чужденци идват в Бяла черква. Моля? Чужденци много идват в Бяла черква, разбрах. Да. Ами... И то японци, не какви да е. Ако сте чували за Българска асоциация за селски екотуризъм, имаше къщи, които, в които ходеха от България, които искат. Но първо имаше реклами за тези къщи, какво могат да предложат. А също така имаше и такива данни, които, че имаме река, ако някои са риболовци, могат да отидат и на реката. За Русица ли става дума? За Русица. Или пък в гората да бият там зайци или каквото. Така че който има такъв мерак, може и това да го изпълни. Но те някакси... Това беше желанието не само мой да има такива къщи за гости, ами и на много от хората, за да могат да получат някакви доходи от това нещо с тяхното посещение. Стана така, че само 5-6 души се регистрираха, другите не искаха. И така отпадна този басет. И сега и сега имаме гости, които идват, но само може би лятно време. А те като питат местната кухня? Да. Припадат ли от удоволствие? Аз това ще да кажа, че заедно с този екотуризъм се развиваше и кулинарията. Особено в пролетно време знаем какви гозби да сготвиме. През лятото какво? През есента и през зимата. И кое се оказа хитовото изделие? И знаете ли, имах гости на Аполо, един електротехник, и неговата приятелка математик, които дойдоха в нас. Това беше пролетта. Имаше баница, имаше пите, имаше и месо, не мога да спомня какво бях готвила, но журка на коприва. Ами, жената яде само журка на коприва и каза, това е благодат. Значи на тях това им хареса. Журка на коприва. Знаете какво е? А, да, аз журка не я наричам, ама... Ето се джурка, бържи да, с джурулек. С джурулек, точно така. Само, че сега вече си усъвърменихме и само с такава. С какво? с миксера оправяме по-бързо работата. А, с миксер става ли? Става, разбира се. Аз миксер съм опитвал това нещо. Изли пък с чопър. Е, как се мъча, аз само чопър. С дървения джурулек. Да, това беше... Мина младостта. Това е по-рано. Пък сега вече... Съвременяваме. След като уври всичко, слагаме и фиде. Малко фиде. Под формата на спагети. Под формата, еми, да. Така излиза, нали? Да. Фиде, това ползва. Паста да има, паста. И чушленца. Да, и чушлетка. Виждам ги тези люти бомбони. Аз две слагам, хайде тук повече. А не, колкото трябва, аз повече. Не искам да определям лютивината в този миг. А подправките имаме ли ги? Имаме всичко. Всичко ли да сложим сега? Ами, да си... аз... се готвят нещата. Какво е това сега, пипер? Чер пипер, чубрица се слагам аз преди да смъкна и заради това. Добре. Добре, значи накрая ги слагаме тези да, неща. Да. Окей. И добре. При застройката слагам млякото.
прясното мляко. Ами добре, ето. Брашното. Дай ми друго да го размия това нещо. Две лъжици брашно. С много малки. Еми тези са за кафенцето. Да. Ама не онова дългото. Какво трябва сега? Малко водичка? Дай ми, не, с това нещо ще... Това нещо ще го сгъстим, да го сипя ли? Сипя. Не всичкото, цялото, не всичкото. Така добре ли? Добре. Тази чорба само зимата ли се готви, като има зелев сок? Или прибира... само на прасето, когато е? Не. Прибираме в найлонови такива бутилки. Напълваме ги, когато зелето е най-хубава супа, чорбата. Стискаме така да излезе въздуха и пускаме. И така се запазва до другото прасе. Зелевата чорба. Много интересен способ за консервиране. Съхранение. Да. Даже аз... Какво даже? Три пъти варих чорбата с стар зелев сок. За да видя дали колко ще отиде за повече хора. Слагаме и застройката. Бавно, много бавно това. Така, и поправките. Преди да смъкнем и слагам една лъжичка чер пепер. О, тя люта. Ами тя трябва да е гореща, люта и да има кой да я хвали. Ако няма? Сам ще си яде. И това е. И тук добре. И най-накрая. Магданоз. Слагаме. Сега ще го наситня да се случат нещата. Така да позеленее. Когато е пресен. Като не е пресен, много сушение ми става пресен. Имаме, имаме много. Градините имаме много магданоз. Измити. Добре. Ами това е всичко, нали така? Това повече е някакво да коментираме. Не. Рецепта с история. Имаме записан. Има я записана. Значи трябва да се продиктува. Аз казах, да е гореща, да е люта и да има кой да я хвали чорбата. Сигурен съм, че това ще се случи. Остава само да видите още веднъж какво сторихме до тук от Бяла черква. Чорба от свинско по белочерковски. Необходими продукти. 250 грама шарено свинско месо. 5 супени лъжици олио. Една глава лук. Един морков. 3 люти чушлета. Няколко щипки черен смлян пипер. Една чайна лъжичка чубрица, 2 снопчета фиде, около 30 грама, 2 яйца, една водна чаша прясно мляко, 200 мл, 2 супени лъжици брашно, 5 стръка магданоз. Начин на приготвяне. Месото се нарязва на малки късчета, загрява се в дълбок тиган олио и в него се запържва месото, докато побелее, за 3-4 минути. Лукът се нарязва на ситно. В тенджера се слага половин чаша вода и се слага лука. Кипва се и се вари една минута. Тогава се налива 2 литра зелев сок. След като кипне се слага запърженото месо. Моркова се нарязва на купчета и се слага в тенджера. Слагат се цели люти чушлета и на тих огън под капак всичко се вари за 20-30 минути. Тогава се слага фиде и се вари 5 минути, докато стане готово. За застройката. Купичка се слагат яйцата и се смесват с прясно мляко. В друга купичка брашното се размива с една чаша вода и се слага в готовата чорба. Кипва се и се подправя с черен пипер и чубрица. На тънка струя при непрекъснато бъркане се слага и застройката с яйца. Тенджерата се маха от огъня и се поръсва с дребни.